30 юли 23-та година. Така намираме се на Капиновския манастир. Той е близко там до водопада, където бяхме предишните два епизода. Това е входа, манастира. Сега ще снимаме да видим. Тук е много голямо изрисувано входно нещо. Много красиво направено. Входа на манастира. Капиновски манастир Света Никола, основан през 1272 година по време на цар Константин Асен. Какви гради? Какво нещо? Невероятно. Даже има камери за наблюдение. О, какви гради. 20 на 30. Продължаваме по стълбите нагоре. Влизаме в двора на манастира. Колко приятно. Как пият птичките. Това е двора на манастира. Това е укрепвано. Вижте колоните. Металната релса. Ще има стълбички. Явно има стаи под найем. Какви гради. Какво нещо. Явно е нещо като хотел. Веднага има камера за наблюдение. Нашата обиколка продължава. Това е Капиновския манастир. Има много посетители в момента. Тук явно е хотелска част. Влизаме, отиваме към църквата, която е укрепена. Ето, има и други посетители, както виждате. Да, това тук е в манастира, има череши, дървета череши, черница. Има две огромни кучета пазачи. О, вижте, о, тази круша е по-малка от крушата на градината Баба Вянето. Да, още една круша. Ето продължава нашата обиколка из Капиновския манастир. Да, доста кучета има. Това е двора манастира, а това е храмът, който е построен 1272 година, но вътре изрично ни казаха, че не може да снимаме с техниката. Вижте, много хубаво е изписан. А отзад ни казаха, че имало някакъв камък, на който е сделана годината, където е
сложен за основа на храма. Явно това тук е хотелска част манастира. Да, хотелска част е. Много котки има тук. Браво, сега ще търсим камък. Сега ще влезем и тук отзад да видим къде ни пише камъка, къде е издела на годината. Да, ето го. 1272 година е положен камъка при първото строеж на храма. Виждате го, това е напукан доста години. И тук са направили колони с метална преобразна стоманена града да бъде съхранен. Ето това. Това е направено, мисля, че 18 век, каза епископ. Няма кръста, да, това е 18 век правено. Вижте. Дървенините ви са използвали. Много добре изглежда. Да. Пази тишина и чистота. За посещение в църквата ударете камбаната. Дарение от Дора и Иван, село Белчево. Явно са направили някакво дарение тези двама души за храма. Доста дебел бор. Но това тук е явно някакво опело. Да. Нашата обиколка е към своя край. Вече излизаме от храма. Само какъв вход. Какви яки гради. Големи стени има храма.
Капеновски манастир. Ако ви е харесало видеото, оставете по едно харесване.